Тя е много интересна, показателна е за развитието на господин Петков като творец и едно обобщение на неговия труд от последните няколко години. Затова аз много се радвам, че сме успели да я подредим, да ви я представим и то по време на коледните празници. Разбира се, все още не са приключили. Преди да му дам думата да ни обясни защо нещата изглеждат такива каквито са, бих искал да дам думата и на госпожа Сотирова за няколко приветствени думи към нейния познат колега, а сега вече познат като творец господин Петков. Добър вечер от мен, честито Рождество. Не случайно на този ден се открива тази изложба, защото тя ще е добър знак за по-нататъчното развитие, за интереса, който ще предизвиква и най-вече за творческия път на, както казахте, младия колега, господин Петков. Аз се радвам, че млади хора в Стара Загора набират все повече кураж да се изявяват пред обществеността. Мястото естествено не е тук, защото на мен никак не ми харесва, че е точно тук тази изложба. Но от друга страна пък важното е, че я има. Важното, че има вас, за да я откриеме. Виждам тематиката, която така в годините по някакъв начин съм имала поглед върху развитието на творческите изяви на господин Петков и все по-задълбочено става неговото отношение към природата, но за тези характеристики това повече ще каже. От мен на добър час на изложбата и наистина през следващите месеци да има нови постижения. Знам, че е започнал много сериозни друг път на развитие. Пожелавам успех във всички поприща, които е поел. Хубави празници, успешна година на всички вас от присъстващите. Така, ами след такива прекрасни думи ми беше няма да се включа, защото макар и малко странично, и аз може би имам някакъв пръзва в тази изложба, може би само в подреждането, може би не. Заповедайте. Тук е като в дядовата ръкавичка, винаги имаме за още хора, които са добре дошли. Ами аз обикновено мразя, когато се оказвам прав, защото попадам в неприятни ситуации. Този случай е от редките изключения, които ме карат да се чувствам удобно в собственото си доволство. Казвам това, защото вярвам в потенциала на Петко Петков и днес, когато го виждам реализиран в все по-ясна степен, не мога да не изпитам удовлетворение. Свързващия елемент в изложбата изглежда дървото, заобикалящата ни природа, но аз би казал, че това е хармонията. Хармонията на живописта, на порядъка в картината, на светосянъчното изграждане, при съотношенията и пропорциите. Неизменна част от такъв поглед над изкуството е развитието в перспектива и дълбочина на няколко художествени плана. Рисувателният подход към подобен проблем с присъщите за него степенуване на стойности по тяхната светлосила подсказва това пределно ясно. Петната, независимо дали са изпълнени в въглен или размит туш, са в необходимата взаимовръзка едно спрямо друго, така че да задоволят окото на всеки професионалист. Штрихът и наклонът на маските рисуват формата и обема на дървото, неговата корона, деликатно загатват присъствието на човешки и животински фигури сред пасторалния пейзаж. Бистри, леки и въздушни, те улавят светлината и създават представата за виталност и игрови ритъм. Образите в картините са изградени чрез прозрачни петна, изчистени и синтезирани в общ силует. Той от своя страна е елегантно нанесен върху белия лист, със замаха на уверен в собствената си правота рисувач. Формата и големината на петната от друга страна доставят усещане за присъствие на маса, за да не остане изявата на дървото като физически обект вяла, суховата и неубедителна. Прецененото им присъствие без излишна приказливост обхваща обеми пространство между атмосфера и земна твърд. Точно тук виждам и естетическите и философски достоинства на сътвореното от Петко Петков.
В анализа на природните стихии, вечния кръговрат на живата материя и съществуващите закономерности в този процес. Дъжд вали не над пустинята, а над гората, съвкупност от живи, дишащи организми. В този смисъл образа на изправеното и разлистено дърво, призоваващо силата на летния порой, е занимателно за Творец. Пулсацията нагоре и изявата на сила, действаща само привидно противземното притегляне, а всъщност реализираща се като първопричина за и следствие от движението на водни маси, е задача колкото сложна, толкова и ясна като смисъл. Повече удостойна за интересите на съвременния художник. Защото в условията на задъхващ се свят, значението на слънчевата енергия, светлината и водата с непрекъснато изменящо се агрегатно състояние е същото, каквото е било и в първия ден на сътворението. Като заключение, спокойно можем да обобщим, че благодатта на природата се изсипва само на жадните за нея устни. Това се говори кратко, давай съдържателно. Нека и господин Петков да кажа дали съм бил известен с един прав. Ами благодаря на всички, които дойдохте. Благодаря на госпожа Сотирова, на Петю, че организира тази изложба, защото наистина това са едни рисунки, които аз, нали, те са част от моето развитие и той самия ми реши да ги покажем. Вече заслугата наистина е негова, той ги нареди. А пък аз ще кажа само няколко неща, защо съм нарисувал тези дървета. Значи, любимият ми автор е Рабиндранат Тагор. И той има една книга за лутани птици. Това са едни кратки фрази, те са като хайко. И има една мисъл, която изключително много ме порази. Мълчи сърце, тези високи дървета са молитви. Значи, не знам дали ви е направо впечатление, в Стара Загора има страхотни дървета. Даже и сега, когато ходихме, Ачо беше в Брюксел, и когато бяхме в Брюксел, видях това ми направи силно впечатление, че там няма тази зелена, която има в нашия град. И чужденци, когато следвали, са ми казвали, това е град-градина. Стара Загора, ако живееш в Стара Загора, няма как да не възпита от тебе чувството и усещането за дървото. Дървото, то може би е навлязло като предмет, като идея в нашия град, още с дейността на митрополит Методий Кусев, който е направил Аязното и е нещо уникално. И така, в годините в мен се оформи това отношение към дървото. Непрекъснато наблюдавам дърветата, наблюдавам ги в различните сезони, а специално тези дървета, които съм нарисувал тук, съм ги рисувал, повечето от тях са нарисувани от натура и съм ги търсил в Туловската кория и край Тунджа. Значи край Тунджа са едно от местата, където наистина има запазени такива големи величествени дървета. А пък едно голямо величествено дърво, то ти, като го гледаш, то е като поема, то е като поезия, то събужда в те празмисли. И още една мисъл на Рабиндранат Тагор, с която ще приключа. Вековете, над които са блясвали и помръквали кралски корони, като мехури, са оставили своите подписи по короната на това древно дърво, под чийто древен кунак ми е дадено да посети един ден и това е безкрайно чудо. Здравей още веднъж. И така, спаяте на чаша вино. Добър вечер, казвам на кого? Тук тази вечер на изложбата на Петко Петков. Казвам се Ангел Филипов. Приятели сме с Петко от доста време. Реших да уважа изложбата, която е направил. За което ви поздравяваме. Благодаря. Това, което той прави, наистина всеки път ме трогва, понеже има различни стилови на работа при него. В момента тази вечер е представил пейзажи на дървета и наистина, както
каза преди презентацията, да, на него. Бях около месец половина в Брюксел. Няма тая зеленина в Брюксел, която виждаме тук в Стара Загора. Той Стара Загора наистина може да кажем, че е един град на лепи, на много зеленина, на много паркове. И друго, което искам така да го насърча, да знае, че изкуството не всеки път може да се печели от него. Изкуството не е бизнес, по-скоро изкуство е по-близко до душата, отколкото до материалното. Така че го поздравявам още един път и му пожелавам да върви се така напред. Значи спокойно можем да кажем, че на зеленина млади усмихнати хора изпреварваме мнозина други. Разбира се, да. Което е позитивното в случая. Аз отново така радвам се и искам да ви поздравя за добрия естетически вкус, който сте проявили идвайки тук тази вечер. Заповядайте, нашите представения няма да свършат тук със сигурност. И за нас също беше удоволствие. Благодаря. Ами първо добър вечер на господин Станишев, както стана традиция, той с удоволствие посещава мероприятията, които се случват тук при нас. Наистина, аз съм приятел на тая прекрасна галерия и тия хубави хора. И както обикновено, не остава безучастен. Какво му направи впечатление този път в тази изложба? Той е път не само дърветата, за които ти специално отбеляза, той е майстор, но аз искам да кажа, че той е майстор на небето. Виж, какво хубаво бурно небе е. Не само тук, ей тук е хубаво небе. Живо, сочно. Живо, сочно, раздвижено. Изобщо много, много силно впечатление ми прави. Също като истинско, но изпълнено с емоция. Да, с емоция, раздвижено, драматизъм, ако ще е спокойствие, красота. Това е. Широта на хоризонта. Да. Умее да ни впечатлява, господин Петков. Умее. Нека го похвали. Ето какво нещо е хубаво. Каква красота. И птичките се реят на времени едни такива обекти, като НЛО-та едва ли не. Еми те противостоят на гравитацията, затова и изглеждат малко странни отдалеч. Да. Но всъщност... Много интересно. Поред въздуха. Да. Хубаво, хубаво, много хубаво небе. Можем да го похвалим този път. Специално. Майстор. За усилията. На небето. Да, и на четката ни. Да. Браво. Радвам се. Класно извързвам. Ой, радим. Бенчук, честито ми личък. Е, гледайте, бъдеще концерт. Госпожо Алипиева, да ви зададем няколко въпроса специално за настоящата изложба. Вие познавате Петю по-рано отколкото аз. Имате поглед ви върху неговото развитие като детски рисунки, а сега вече и като чувствително по-сериозно творчество. Какво ви прави впечатление? Аз мисля, че той е много лиричен човек, гледайки тези неща. Малко хора биха се впечатлили от на пръв поглед обикновените, заобикалящите неща, да обърне внимание на дървото. Затова иска се по-голяма душевност, каквато всъщност той има. А имам предвид и това, че той прекрасно пише. Тази комбинация... Това му помага. Ами да, за да види света по друг начин. Явно това, което любопитството към света, което го има всяко дете, е останало и в него. Но в много добър план, разбира се, развит. И радвам се, че той се развива и че остава верен на хубавите неща, които са около нас и ги забелязва. Ами аз се радвам, че има хора, които да видят онази нежност в работите му, която мнозина други биха подминали, тъй като бързат се за някъде, може би за празниците, може би за някъде другаде. И в по-обикновено време пак бързаме. Пък за къде бързаме, не винаги е ясно. Лиш няколко думи, хайде сега, тъкмо сме те хванали. Да. Идваш откъде? Отдалече? От София. От София, толкова много далече, веднага при нас на изложба. Така е. Какво ти впечатли тук тази вечер? Ами не, първо ме направи много силно впечатление, че всичко е в черно-бяло, което е много интересно и много... Може би необичайно. Да, в графика въобще да покажеш
някакъв нюанс е много трудно. Да, всъщност като гледаш, да, всичко много хубаво е направо изписано и говори. Еми, какво да ви кажа, много дървета има, пък дървото какво е? Дървото е символ на вечност, на живот, на благородност, на... Много красиво и всичките дървета са винаги много, с много живот в тях. Едно с друго не се приличат. Разперени над нас, да ни направят сянка. Просто царствено, царствено и много птици. Ето, на всяка картина се срещат птици. Но просто живот, живот. Въпреки, че е черно-бяло, живот. Много интересно, много хубаво. И там много ми хареса една картина, която направо се едно летиш над нея. Много красиво, много истинско и живо. И сега точно пред зимните празници, малко лятно, да. Така топло настроение, да, това също с тези птици, да. Добре ни действа. И това другото, между другото, да. Всичко е лятно. А тук сме и с очарователната съпруга на художника, който се представя тази вечер. Поли, какво е да живееш, да работиш с една такава творческа личност като Петю? И то от съвсем близка дистанция. Много хубаво и много спокойно. Ние взаимно се допълваме. Аз свиря, той твори под звуците на моето пиано. Заедно ходим сред природата. Наблюдавали сме заедно много от нещата, които са представени тук. Въобще... Така че виждаме успешния резултат от една още по-успешна рецепта за култура. Допълваме се взаимно. Всеки в своето изкуство, работи, твори. Това е нашия съвместен живот. Да пожелаем този късмет и на други. Значи аз за втори път в тази галерия. И пак така намирам, че много интересни изложби правят. Тоест, както и първия път, не съжалявате, че се опитате? Не. Значи тази изложба също много ми харесва специално, нали, даже аз си избрах една картина, която много ми харесва. Да, вече си харесах. Да. А пък предишната изложба, която посетих, беше на илюстратора Гонголов. Да, невероятна изложба. Значи аз по принцип се гордея, че живея в Стара Загора, че в Стара Загора има много културни така институции. И традиции. Даже в момента, нали, след малко ще сме в операта. На това... Ще едно духовно средище. Абсолютно. Значи на днешно време не трябва да мислим само за криза, че има такива прекрасни неща. И съветвам всичките старозагорци да посетят тази изложба. Ами по-хубаво пожелание от това за празниците не виждам. Точно така. Благодарим. Да се заредят положително. И заповядайте отново. Благодаря. Няколко думи за вашия възпитаник, нашия приятел, вече и колега, общественик, писател Петко Петков. Ами, първо да кажа, много се радвам. Много се радвам за него. Той беше един така от любимците ми в школата. От съвестните ученици? Да. И много добър писувач. Много добър персонаж беше. Той това го показва и в изложбата. Не се е загубило, се е развило през годините. Да. И другото, от което така съм изненадан, нали, неговото развитие, защото аз не съм виждал много работи така. Да. Рядко излага. На едно място. Но когато показва, има какво много, да видим. Много, така, нали. И... Искам да му пожелая все с този хъс, така. По възходяща градация. Да работи и той е сериозен човек, да, и предполагам, че вече така ще се развива в добра посока. Ами още един път да му пожелая. Нека, попътен вятър. Нека. Попътен вятър. Който да разруши околите на дърветите, иначе така, няма да се получат пейзажите. Да. Иначе за неговите успехи аз нямам никаква вина. Е, отново скромство. Виж какво е форма, която израства за
трябва да бъде по-експресивен, което се харесва. Добър вечер на Стела. Добър вечер на вас. Предишния път, когато беше тук, представяше свои работи. Сега малко по-лесно гледаш работи на някой друг. Как има ли разлика в усещането? Еми, доста е различно от това да представиш своя собствена изложба и да гледаш отдалеч. Нека някой, други работи. Нека някой друг да носи тежестта. Да. И как ги харесаха ли ти нещата на... Да, доста, между другото, да. Впечатлиха ме това. Не, беше там в края, да. Това нещо. Магаренцето и... Не, магаренцето, нещо друго беше. А, да, е тук. Нали? Да. С господин Станишев май се наговорили. Защо и да, на него? Да, за този водопад от небето, който си да, е да, точно, точно, да, ме е супер нов. Има хоризонт дълбочина, широк обхват. Може би се е качил някъде много нависоко. Другия път ще ни вземе. Да, смятам, че господин Петков е много добър. Да. И достатъчно добър чек да ни вземе със себе си. Да порисуваме с него. Да, супер якото. Ами аз се радвам, че след твоите рисунки с ангин, тук можем да видим и други рисунки, макар и с въглен, отново широкоформатни, големи, които да ни впечатлят. Много бих се радвала, да, ако се повтори. Нали? Също онази емоция, която беше нали? Преди, да. Защото остана така някак си празнина и така ни липсваше формат. Суит. Ми дано в бъдеще да имаме заедно някакви общи проекти. Нали? Нали? Да. Нали? Да. Някой да се сети за нас да ни забравя. не съм ви забрала. Да. Между другото. Обещаваш. Да, обещаваш. Да. Обещаваш. Да. Това ни е достатъчно, че да. Да, до дома. Добре, не? Ще я запомня. Да. Ами тук виждам двама усмихнати рисувача в Стара Загора. Имат май някакъв лош проект за нова генерация. New Generation или нещо такова. Може ли да ме осветлите малко повече? Ами, да, това е с Тела. Нали, вие разбрахте, че първата изложба я направихме с Тела заедно в тая галерия. И тогава имахме един страхотен проект. Това е наша обща идея. Тя започна този проект. И аз много се радвам, че надявам се, че ще го развием този проект. Проектът се казва New Generation, ново поколение. Да, да. И не сега... бяхме говорили преди това за този проект. Защото Стела сега повече хора я познават като един страхотен музикант. Обаче, както знаеш ти, Стела е един страхотен художник. Ние познаваме малко от преди това дори. Да. Имаме тази чест и удоволствие. И сега ще ви покажа началото на нашия проект. Стела, виж какво сме си запазили тук. Виж какво сме си запазили тук. Верно ли? Значи това е... Това са млади хора. Идеята беше Стела да нарисува млади хора. Хора, които са почти на нейната възраст. По начина, по който тя ги вижда. Затова проектът се казва New Generation. Това е портрет на Елина. Тя беше някой от вашите ученички, да ли ска, да? Да. Тук виждаме лица, млади, те усмихнати, са много стари, те са супер стари, да. Тия неща. Макар, те са млади, те са млади, не са стари. А това е Майя Чан Ван. Аз не мислях, че ги пазите тези неща, между другото. Аз мислех, че само написаното остава, пък то било и нарисувано. Леле, наистина просто. Това вече е любимата ми. Това вече е любимата ми. Това е моята любима. Така ли? Ще се караме за нея, трябва да ме запознаеш. Обещаваш, че ме запознаеш. Не ми я даваш. Не. Значи нашето предложение към Стела е, ако тя намери време, Стела, ако намериш време да продължим този проект, да направим поне 15 неща и да го представим както трябва. Можем да го направим в София и това ще бъде и гордо за града, защото... София е... Да. Бих се радвал. А може да е на някакъв по-малък формат? Разбира се, както решиш. Да. Аз мислих за още по-голям, но... Да. Моето предложение е да продължим, да завършим този проект
И по този начин ще... аз много се зарадвах вчера, като видях видеото с господин Тодоров. Много се зарадвах. Просто ми стана толкова приятно и мисля, че сега е момента да го направим. Да направим този, да довършим този проект ново поколение. Да, да. Става ли? Да, аз съм за. Айде. Направи ти някакво впечатление по-различно от това, което си виждал отдалече от къщи, защото знаем, че си пътувал, имаш поглед на нова неща, може би на други дървета, други пейзажи, на други атмосфери. Имам пред за картините, аз не съм експерт, обаче са страхотни, като просто е така, чисто лъжки, като ги оценявам. Като визия, като излъчване? Значи визия, излъчването е някаква едновременно, от една страна мекота, нежност, в същото време естественост, необятност, сила, могъщество, някакси тези неща. Те поне в мене предизвикват такива усещания. Умеят да привличат. О, да, да. Много са... всичко е някаква... усеща се някаква хармония, преливани, както трябва да се изобрази една природна картина. Но са част от българската душевност. Да. И са си наши. Точно. Твърдо наши. Да, наистина. Не си ги даваме в никакъв случай. Наистина, много хубаво и не мога да говоря много в тази насока, но това е което съм много очарован от тази изложба и галерия ВИК. Ще поднесем поздравляците на нашия автор. Той ще се зарадва със сигурност. Радвам се много. Петко е мой приятел, много му се радвам като човек, като духовност, като и развитие, философия. И развитие. Най-вече развитие. Да. За развитието ти ще кажеш повече ти го. Аз не мога да говоря тази. С нас впечатление от изложбата на нашия колега господин Петков. Ами много е приятно. Аз съм приятно изненадан от това, което виждам. Това е един така вече облечен в, и в форма, и в материя, ентусиазъм, желание и един труд да се правят нещата и за мен е респектиращо. Впечатляващо. Да. Много се радвам, че казахте вече един изяснен, облечен в ясен материал и мисъл. Да, защото това е посока. Да, посока на движение. Да. На мен също ми направи впечатление, даже всички тези хора, животни, които си имат някаква посока, път напред пред себе си, дано ни го предадете на нас. Да, разбира се. Дано. Особено в тези дни, когато всички имаме повишени очаквания. Да, изключително завишени. Да. Да се оправдаят. И успех по пътя. И на вас, и на него.